голямата благодарност мога и да пожелая приятно четене на книжката «Моята съдба и надежда» на читателите на Ток Преса. И пак ще се чуваме, пак ще се виждаме, пак ще виждате много интересни ритуални снимки на беличани от танцовия, театралния, певческия състав и интересни стихотворения и наричания, умолотворения, разваляне и правене на магии. Много интересни неща има там. Има и парамонето, имената, които са размивали и са правили хората, макар и много ядовити, да се смеят и да се сдобряват.